комплексни фактори утежняват положението на българските зърнопроизводители и земеделски кооперации да организират пролетната кампания и да реализират новата реколта. Насякъде има залежева продукция. Стотици хиляди тонове пшеница, слънчоглед, които не могат да бъдат реализирани. Предишно правителство, което беше, което стопира търговията с зърно, знаете, имаше една идея за изкупуване на зърно, беше така от резерва, беше спрян износа на зърно от България, не официално, разбира се, но така не че в този момент беше спрян, вследствие, което вече навлезе пък украинското зърно и ние останахме с едно количество зърно в складовете ни, така че. Плевенска област земеделските кооперации стоят непродадени около 50% пшеница, царевица и слънчоглед. Кооперациите не искат да продават под себестойност. По-голяма част от кооперациите имат налично количество зърно и не случайно ние в област Плевен масово подкрепихме протестите, които бяха, тъй като на склад имаме продукция повече царевица, но не изключи слънчоглед и пшеница също се намират по нашите кооперации. Няма да казвам количествата, които са, но казвам, че 50% от количеството на зърното стои към момента. Непродадено. От украинския внос за нас е една от сериозните неща, от сериозните конкуренции в момента, защото до сега сме нямали такава цена и цената е много ниска към момента. Ние очаквахме, че цената ще се повиши, а то се оказа, че се изкупува на безценца, където ние по себестойност ни е под всякаква продукцията, която трябва да я продадем минимум на 500 лева, за да закачиме нулата на себестойността. А към момента зърното се изкупува на 420 и 30 лева, което ние няма как да го продаваме под себестойност. От началото на Черноморската инициатива близо половин милион зърно са влезли в България. Ние това, което искахме, е да просто да не се удължи срока на регламента от Европейския съюз от юни месец, още една година за безмитния внос на зърното, което влиза в България. Само това искахме. Ние не искахме нищо повече. Това нещо щеше да ни помогне да се качи цената и да може да се реализираме продукцията, за да се опразним складовете, за да може в които се новата реколта, да събере новата реколта. Малко сме зачудени дали ще има цена и дали ще има пазар дори и за новата реколта. В Силистренско от 30 земеделски кооперации загубите от непродадено зърно възлизат на 34 милиона лева. Няма какво да си кривим душата, зле се отразява. Голяма част от продукцията все още залежава по складовете на земеделските кооперации. Освен това, някои от кооперациите се наложи да продадат на под себестойност продукция, за да могат да се разплащат с контрагентите си. Продукцията, която влиза от Украйна, не отговаря на стандартите за земеделска продукция на Европейския съюз. По принцип аз доста продадах. Аз казвам просто сравнение за хората, които не са продали. По някакъв начин цената, но много хора има, които не са продали. Влиза зърно, което въобще не се окачествява, няма никакъв фитосанитарен контрол, произведено с ефтини препарати, с ефтини горива. Това е абсолютно нелоялна конкуренция към селскостопанските производители в България. Аз имам един въпрос към управляващите България през годините. Защо ние сме с най-ниската субсидия в Европейския съюз? Това означава за мен, че ние сме втора категория за европейците. Ние сме един пазар на ефтина работна ръка и на внасяне на техните имитиращи продукти. Но и сега нямам точни сметки. Идете примерно на граница между Гърция и България, питайте един гръцки фермер каква субсидия получават, от другата страна питайте един български фермер каква субсидия получава за идентични площи. Разликата ще бъде от 10 евро. Земеделските кооперации подкрепят решението на Министерство на земеделието за временна забрана на вноса на продукция от Украйна и се надяват след тази мярка, макар и трудно, пазарът да се урегулира постепенно и да има по-благоприятна икономическа среда за реализация на продукцията.